Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, все така многобройни и интересни. Започвам с въпроси на Радостин Георгиев, който първо се интересува от това какво стана с идеята на McLaren за въвеждане на двигател с директно пръскване, GDI, от много-много години. Има ли той нещо общо с съвременните системи в Формула 1? Да, чисто теоретично и как да кажа, като някаква предистория на модерните двигатели с директно пръскване на Формула 1, има много общи елементи, но в крайна сметка технологията в момента е много по-развита, различна от онази, която на времето се използваше в Mitsubishi с GDI. Първите съвремени, модерни, хубави двигатели с директно впръскване започнаха да правят те преди много години. McLaren действително имаха подобни идеи, но те са много-много различни от това, което е днес. Днес технологията е различна в страшно много отношения и може би най-голямата разлика е, че модерните двигатели са турбо с една огромна допълнителна хибридна система, която играе изключително важна роля в задвижването на болиите. Нещо, върху което в миналото не се работеше. Да, като принцип нещата са близки, но в крайна сметка света е много-много различен от това време, в което се работеше по такива двигатели с директно впръскване. Следващата група въпроси са свързани с Фелипе Маса, като така, първи от тях е свързан с коментар на това дали са в състояние останалите отбори да настигнат Мерцедес този сезон или те ще отидат още по-напред, изобщо очаквания в тази посока и в общия план на развитие на автомобилите във Формула 1. Настоящата ситуация в спорта е такава, че е много трудно да се прогнозира доближаване на останалите до Мерцедес в хода на тази годишния шампионат. Да, вероятно ще има доста състезания, в които разликата няма да е толкова голяма, колкото беше в определен по-ранен етап от развитието на първенството, но Мерцедес, тъй като имат изключително добре работеща структура в момента на работа, на развитие на автомобила, със сигурност правят доста добри стъпки. Това се вижда в последните състезания като аеродинамика и като задвижване и като горива, нещо за което имаше също ваши въпроси. Само промяната в горивото, това ми каза Роб Уайт в Австрия, промяната в едно гориво ново, което се добавя в отделно състезание, води до промяна около 10-12 конски сили при изменение заедно с електрониката и 2 конски сили само се добавят тогава, когато само горивото се смени с ново, по-удобно за съответната писта, тъй че развитие ще има. Дали останалите ще успеят да настигнат Мерцедес, мисля, че трудно ще се случи това, но пък от друга страна, ето виждаме Канада, Австрия, състезания, в които в Канада състезанието беше спечелено от Red Bull и Renault, в Австрия Уилямс с Мерцедес, тъй че има колебания и те винаги се използват от съперниците, така каза и Тото Волф, но като цяло действително това вероятно ще бъде годината на Мерцедес. Какво ще стане през следващата година? Трудно е да се каже, пак Уайт сподели, че вече се готви и следващата задвижваща система на Рено, тя ще бъде одобрена от ФИА, ще има промени в нея, както и при Ферарите, че нещата могат да се променят. Следваща тема, пак на свързана с Фелипе Маса, може ли да се сравни неговото представяне и това на Валтери Ботас? Да, в огромна степен мисля, че може да се сравни. Фелипе е сякаш природен, намира се в прекрасна форма в настоящия сезон. Просто при него обаче нещата не се получават така добре и при избора на тактика със самите състезания, при спирането в бокса и при самото му движение, напрежението върху него сякаш е по-голямо, отколкото при Ботас. Просто Ботас, каквото и да постигне, ще бъде успех, докато Маса има да доказва отново себе си пред света и според мен го прави по един много добър начин. Много е интересен глава между тях. Те са в сравнително прилични, добри, колегиални взаимоотношения, без обаче да са приятели. Личи си в отбора и там едно известно напрежение, защото Маса е много амбициран, Ботас е изключително добър,
също така пилот, много силен спортист във всяко едно отношение. Последен въпрос в тази тема е преминаването на Адриан Ньюи като ментор само в отбора. Ще повлия ли негативно върху престането на Red Bull? Какво изобщо ще се случи при следващи промени в правилата? Сигурно ще има промени в Red Bull. Аз имах възможност да разговарям, да направя едно интервю с Кристиан Хорнер в Австрия, което ще бъде публикувано в списанието. Пита го специално за това, дали вече цялата структура на отбора се променя, какво изобщо се случва с тима след напускането на Ньюи. Много са интересни отговорите и са свързани с това, че те не очакват големи сътресения, но при всички случаи идеите на Ньюи вече ще бъдат още по така давани отдалеч в работата на отбора. Той практически няма да участва в ежедневното конструиране на колите. Да, ще хвърля по един поглед върху това, което се случва, ще дава предложения, но ще бъде по-далеч, което неминуемо ще се отрази върху представянето на Red Bull. Сега, дали пък екипа, който идва след него, няма да постигне отново следващия връх, също не бива да се отчита като абсолютна невъзможност, защото хората там са много добре подготвени и структурата е добре изградена и, честно казано, аз не съм сигурен дали и без Ньюите няма да работят достатъчно добре. Просто въпрос на изграждане на една структура, която те вече имат изключително мощно финансиране, изключително добри съоръжения, върху които да се изследват автомобилите, тъй че всичко като предпоставки е на лице за запазване на мястото в топ групата от водещи отбори на Red Bull и в бъдеще. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с ваши следващи въпроси.